за шейново. Това е Деспина и днес ще ви покажем как се къпе бебе. Това е едно от трудните неща за родителите, защото се притесняват от това как да държат бебето, как да предпазят деликатните му зони от навлизане на вода или на измиващи препарати. Нашите препоръки са да не използвате прекалено много измиващи препарати и винаги да се съобразявате с комфорта на вашето бебе. Най-често къпем бебето в ваничка, а по-смелите и по-бързащите родители могат да го изкъпят и под течаща вода. Когато къпите бебето под течаща вода, трябва да знаете един интересен факт. Бебетата се раждат с воден рефлекс, който ги предпазва от попадане на вода в устата или в носа, така наречената аспирация. Когато почувства струята вода в главата си, те автоматично започват да дишат по-повърхностно и по-бавно и всъщност се предпазват. За да изкъпим бебето в ваничка, който е и по-трудният начин, ни трябва ваничка, обикновена ваничка, съд, с който да поливате отгоре с чиста вода, кофа с чиста вода, температурата на която трябва да бъде около 36-37 градуса, аксесуари, хавлия, която трябва да бъде от мек памучен плат, една пелена или памучно одеялце, с което ще ви покажа как да направите лесно приспособление, върху което да поставите бебето в ваничката, ако нямате ортопедична ваничка или ако нямате така наречените шезлонги, които се поставят отгоре и бебето седи върху тях. Душ гел, който за бебето е комбиниран, т.е. става за коса и за тяло. Олио или лосион. За лятото е по-подходящ лосиона. След къпане, зимата може да използвате и олио. Всичките ни аксесуари, които са необходими за хигиената на деликатните части, очи, нос, уши. Една дрежка, с която да облечем бебето. И едно голо бебе, което трябва да бъде не само голо,